възраждане гетто, където земята се слива с небето. Общо взето, ето го момчето с микрофона в ръката. Ще ти разправям аз сега за рапа. Дребна игра с 4 елемента. Микрофон, флакон, кеци, грамофон. Грехите по стените, брекари се върчат, стилания в душите. Кукипени се въртят в душите, но само виждат и петите. Действаме през нощта, докато вие спите. Зоната маркирана с тагове, се едно пошлена на цеса, праска прагове, възсаждане. Където и да приказваш ти за чога, се едно разправа шлафове. Раздане, а.к.а. смазване, механото, баскет, мръсни сделки, графикни и всякакви отрепки. За бъдещето проекти настанахме много. Парка, гето имат изпит по черта, не тренирали се много. Няма начин да не ги панеха туристи, металисти, раперисти. Като във филма 300, чогарите сами, ти ги зароби в ижеприста. Фешенистите в рекето, за хаосерите остана реката, дълбоко, дълбоко под водата. Като гето мръсни улици, гаражи, цвъкани, усрани, нови блокове с класи, баровци с банани. Тарикати посред нощта се стреват, да ти приличам на гора. Имаме и много сняг, сняг душия, бяло да беше, да го продам, поне парите да си избия. Запомни, cash rules, everything around me.